И здравейте, потребители на VBOX и на YouTube, аз съм Дивака 1D31 и днес ще играем Grand Theft Auto San Andreas с мод Team Fortress 2. И днес ще видим какво ще правим. Исках да снимам с Тедо на стетката на Сингъл Сървайвал мултиплеер, обаче нещо не стана, не му се иска човекът. И това е малко по-различна версия. Може да чувате птички. Да. Тук май колите са бляскави, така мисля. Опа. И днес този епизод не знам какво ще правим. Добре де, това са моите невероятни умения за дрифтови лупинги и как да се самоубийте за първите 5 секунди от играта. Давам уроци ако искате. Ето първата взривена кола. Откъде се бяга? Охо. Ох, майко. То сега ще го разпукаме. Е, младеж, иде така, бе. Иде, бе. Ох, секира взех ми. Взех ми някаква секира. Не знам каква е. Да ходим да сечем дърва. Майта бе, къде ще ходим да си чуем да говоря? Абе, така правиш. Еее, живи бе! А, каква е тази супер героина? А защо? Ти иска да ме убият, бе, нищо не виждам. Бягай! Абе! Супер маци. О, какво прави ти, бе? Тия полудяха, бе. Какво цели по мен, бе? Оле, бошки. Тука по мен и целата аз. Пич, давай колата, че сме в затруднено положение. Ще полудем днес. И да бягам, че аз... Окей, това беше невероятно, не знам изобщо как стана. Да, и чувам някакви птички. И някакво жжжж. Не знам, може вие да не ги чувате. А правите такива дрифтови като мен и не знам. Аз даже и дрифтови не правя нормално, аз само натискам спирачка и гледайте тя колата се върти. Това не е дрифт, това някакво... Аз съм гледал хора, които... Опа. Които правят някакви дрифтови. И аз съм се опитвал, но... О, ето. Булсатком, сателитен интернет. Аз невероятно джъмпа. Какъв е този звук? Нещо като вода. Е, никой ли не нацелиха? Такова нещо ми хареса. Маца е давай колата. Е, що мацката ни беше от една страна, е. То сега заскочи в движение. Знам го, защото те са страхливи тия. А. Ще види как карам, ще се оплаши и ще скочи в движение. Аз нали съм ги карал таки. Е, това се получи свястен дрифт. За първи път.
Е така днес не знам на къде ще карам, али пак долу. Али то няма ли да скача, е? Скача е и то здрав човек се оказа. Нище? А. Иначе ако спра колата е мое да след... Опа, чичо. И трябваше да го блъсна. Да, сега изобщо нямам идея на къде. Да, да, сетих се на къде ходим. Но аз не искам. И слези е. А, значи аз съм го докарал до мястото. И на къде да ходим? Аз не знам. Сан Андреас, не знам тук къде има лупинг и къде има това, къде има онова. Аз тук само карам, е. За сега. Но тук някакви бариери виждам, това явно ще е секретно. Вътрешно изпреварване, външно изпреварване. Ай, чичо полицай. Някакви гугутки чувам тук. Връбчета, гълъби, е. О, о, тя, тя много ги обичам. Е, сега ще видите за какво. Само това да ни провали. Много ги обичам заради... Е! Добре, какво стана сега? То сме завряв на... Аре, е, слез се. А, аз имам... Аз имам... Ш... Ей... Аз съм дървосикачето, ти не се закачай с мени. Да. А, искам лопатата, е! Искам лопата! Ой, шка... Камионът е мой, камионът е мой. Е, бъгна... О, да, да, вижте, вижте. Вижте, докторът е от... От Тони, от Тим Форест, даже. О-о-о. Ей. Чакай, какво става? Аз тук ги почупиха, аз тук не знам даже кой бия. А, тук. О, полицейска кола на среднището, да, и оня ни качва. Полицейските коли са супер, да. Трудно ще преследват полицай. Той иска нещо да се дърпа ми и аз го затминавам. Да. Висока скорост. Вижте долу километражът. Ще вдигнем ли 180? Не мой, не мой, не мой. Стрелката полудя. Не мой да хваним завоят. Айде. До тук беше. А чува са някакви пчели тука, бе? Не, ета, ета. Иди отиди, ма, ама ела, ма. Майко, майко, майко. Майко, сега като те хвана... Не, бе! Ко правиш ти, бе, е, човек? Сега нещо... Та, крашна ли? Айде. Сега. Да намерим... А, количка. А, какъв е този звук, бе? Като ги убие се чува нещо. Пинг... Тинг, някакъв гонг. Не, не, не! Е, бъстет! Ма, хванаха, ма, майко, майко. Е, къв мой да съм такъв упадийник, ей. Дали, бе, това няма ли как да се привърти някакси контрол? Те, ми, ти... Тя изроди ескейп,
Нищо не помага. Как махванаха и аз? Те ми задръстиха колата, те чингетата са мръсни. И то гаден звук. То гаден звук, като ги убия. Не знам, някакси. Тенг. О, тук няма хубава кола, гледайте сега. Така ли се пише? Не. Как се пише? Монстер маш. Аз пиша монстер, а то се пише монстър. Помимо чудовище. Е, никой няма като моята кола, нали е? Никой няма като моята кола, аз тук направо съм 4 по 4 и... Дот Ходсън, е сега е то да го видим какво мой. Някакви... Уу, Соникът, майко Оз. Сони Джейк, тай прибих ми, ей. Ай, дай, чингетата взеха. Ари да махваната. Ари бе. Е, така ще се базикам с тях. Аз ще пракат по... Тия шоута с камиони с чудовищи върху колите ще мина. Готово. Засилка! То му мина върху първата, прескачам втората, леко докосвам третата, четвъртата и петата смачкани. Първата, да не говорим за нея. Е, тук изобщо не знам къде съм, на какво съм, що съм. Не. Айде, обърни се. Да. Вижте сега, не се обръща, а подскача. Айде. Нямах така предвид да се обърнем. Човек, слизай. То... Айде, давайте, ще го возим. Чичо! Къде скачеше? Да, и погледнете рейс, а не, помислих, че това е рейса. Викам, щях да кажа, вижте, погледнете рейса си, върви шофьора на капака, обаче не, а не е бил рейсът. Оле. Да, тъпата ламба провали всичко. Ох. Не мога завоя да взема. Аз направо 250 мегабита съм разен. Гледи. И минах 180. Таква по-бързичка. Уау! Не знам това какво или кой беше. Обаче... О, пицарийско моторче. Тя ги има и в... Vice City, обаче как се вдигат напремна? Някак си вдигат ли са? А някъде трябва да достава поръчка. Ма само ще са кефа с това. Джинг. Опа! Много ми е интересно какво е това. Джинг. Кое е това чудато нещо? Да, аз такова взимал ли съм? Я, огледай се. Това. Прилича като стара кола от 1650 година, някакви от ония малките колючки. Джин, о. Това сега, ако разви 120 км, не знам. Аз съм трамвай. Ох майко, дай. Да намеря така по-мощна кола. Това, докато ми е... Ох, майко, той 80 не може да разви. Има... Е, върти дрифтът обаче. Ей, слизай. Гей. Не може пътя да си хваним. Ох, е тоя вид кола обичам. Не, та, сега гледайте колко разви, гледайте. Е, долу гледайте километражът. Да, много разви, нали?
Аз тук се блъснах. Уй! Засилка за бой. Трябва да се оплача в съдът. Добре, какво става? Не се блъснах никъде пък. А, не бях аз. Кой беше? Кой го направи? Малко съм болничък, така. Добре, защо никой не ми каже, че не може да съм минал? Давай. Давай. Да, хората сега ще поръчат. Развива. Развива. Колко разви? Почли от 160. Дим в лицето. Минавам в насрещното. Гледайте колко добре карам с тази висока скорост. Добре, що? Що мени? Що? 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 Аз не съм минал. А, трактора сам ли се кара, бе? А, ето го, бе. Я, кой го кара? Оня с чантата, миче. Ето сега ще... Е, ето един в очите. Гледайте, гледайте сега един на мен. Какво? Стоп! Ох, майко, някаква вирижна катастрофа отзад. Не знам. Аз тука съм балканистът, брат. О, полицията, полицията, майко. Къде? Не, е, а, копчетата обърках. И тук измъкнахме се едва ми два. Да, ето. То по мен ли стреля? По мен ли стрелят? Не мога да разбира. По мен ли стреляш? А, е. Та полицейска джипка. Добре. А, тя. А, някой е кара. Защото викам, аз се бутам. Ама аз. То май. То май наистина аз се бутам, е. Аре, полицейската джипка изпуснах ми, е. Сега тук трябва да наваксваме по свободната граница. Опа, шефе, не. Ще се самоубия. Само да сте се приближили, се самоубивам, аз ви казвам. Ох! Йо, тук, йо. Новата кола ми трябва. Volkswagen 1200. А чува се някакъв звук като комар. Такъв. Сега ще направим лупинг 280, 320 бам в морето или скачаш от колата да ни умреш. Този лупинг е много сложен. Може да се изпълнява само от професионалисти, които са учили 5 години в... в игрите им. И които са... Аре! Чучу, Чингето ще го загади. Чингето дава пушка някакъв гачен ключ. Да, ето. Пушка? This is mine!
Та без гачния ключ. О, какво имаш ти, е? Атав. Той е имал ножици. Айде си оправим колата. Да, оправихме. А, как си дикът? Издървен. Дай-ко. Like the boss. Карай. А! Ууу! Това беше силно, ударих мухета и... Сега пак кът го... Не! Е, убима е! Ала, е, тука нищо не става в тая игра, аз... Не мога, не мога, да. Оф, пак това ще ми дава, аз... Е, тука не мога, не мога просто, не мога. Аз тука... Е, аз тука са попиляя, бе. Те са засилят срещу мен и гъкнат, ма. Аз тука кът баба ти цонка, не знам кога да правя, човек. Който гледа това? Да напиши в следващия епизод какво да правя. Защото както виждате, аз нищо не правя, защото не знам. А, това, което го видя... Добре, аз ще ти взема мотора, защото ми хареса. О, значи така. А? Ай! Чакай ти, е, една минута е, как... Ай, е, лайката бост. Ко правиш, бе? Майко, ще се полудява. О, не знам какво става, човек. О, маце, е, що слези, ма? С тия кучета по улиците, бе? Лупинг 365200 с превъртени на колата и колата е става чисто нова. Какво са те с комари тук? Чувам някакви комари. Това е хубаво. Не, сега добре. За какво не исках тоя лупинг? Нека. Те ганно на тебе е, на тебе е. Ох, майко. Мани for free. Ой, тия дето ма гониха, майко. Пускай колата, бе. Ох. Преследват ма бандити. Аз съм почтен гражданин. Купувам си колите. И се изхранвам. Почтенно. С пари от държавата, които крада. Ма се пак са пари от държавата, де. Добре, тук го завъртях на дрифт. Майтапа са... Какъв дрифт, бе. Така... Върта. Заминавам, челен сблъсък, още един страничен челно. И тук сега се полудява. Щото тук кръчим километража. Да, това вече знам как да го мина, само да нямаш то пушик. Опа! Задържах се. Добре, хората пречат. Пушика пречи, хората пречат, нищо не виждам. Ще стане по-сложно сега. Добре, окрутих звярат. О. А така, направете. Катастрофа, направете. А така, правете. Не, чакай. Чакай. От тук ли се скача? Дюе!
Oh, what the fuck? Kde odtiaľ je? Jatka je. Kuče. Kuč tu na državata, brat mi. Dol, dol na zemiata kazach. Аз съм байпишу мафиотът. То с някакъв такъв скач от колата прави се на много модерен. Стой! Ще казах, стой, бе, ти не разбираш ли се, като не разбираш, крада колите. Конфискувам ги, да се кажеш си на дума. Конфискуваме колата. Сега иди кажи на мъжа ти, че имаш беби от мен и че ти няма колата. Той за се ядоса за второто, за това, че за първото. Дай, дай. Нямаме компресия, дами и господа. Не, аз ми колата няма компресия, аз я. Аз съм като някакъв психично болен човек избягал. Да, карам невероятно на две гуми, лати и вижти. Е, видях ти. Блъскат ма! Невинните граждани трябва да паза. Ще минали между тия две коли? Ще минали? Минах! И изядах светофарът. Колата остана без... Без една врата. Ай, без двете врати остана. Невинните граждани. А! Злият човек ме принуждава да го правя. Кой си оставя колата така, е? Кой е? Невинните граждани. Трябва да ги паза. Те ме преследват. И ме блъскат в другите коли. Ето, погледнете сега. Ето, преследват ма. Блъснаха ма. Е, мой ли сега така с работа е? Like the boss. Напред някак... О, как се завъртя. Това ма е скефи. Добре, това не ма е скефи да ма преследват тука 50 хиляди му чингета. Дай, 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 дай. Аз съм полицай. Никой сега не може да ми кай на кой си това да минавам и откъде да минавам. Ще минавам откъде си искам, разбрах ти ли? Разбрали бе, пази ми се от пътя. Ти разбрали бе. Их, то не можах да му вида сметката. Ай, разбрах ти ли бе, така ще минавам, чух ти ли бе. Чулиеш, аз съм полицай, а никой нищо не може да ми кай. О, за... в насрещното! О, аз съм велик, аз съм велик, аз съм велик. Дай, се осрах. Опа. Е така. Знам, че искате да видите преследването как завършва. Като по филмите Джеймс Бонд. Ко се държите? Айде, жена, те няма. Държахте се за ръка. Ама тя... само за да кажа, че ни те обича. Затова тази държава. Е така, преследването за завърши с мощен скок в океана ще направя. Е така, нека за този епизод да влезем в колата. А не може. Не, да се потопим. И да видим под корабът какво има. Е, няма нищо, ми давай да плуваме на друга ди. Да, въздухът ни свършва. А, нека загинем с гачен ключ. Да знаят, че сме оправили корабът. И... да, дами и господа, това беше от мен, аз бях Дивака на Детрино. Абонирайте се и дайте лайк за клипа. И до скоро. Чао.